тези неща за прогноза. Почвам сега на това, както ви казаха, с тия години. С годините, които са тук, глобалните рекламни периоди. Нали, вие като прецените човек какъв е. Кирил само какъв е. Вече ще знаете и какви са важните години на този човек. Те са тези тук дадени на планетите. Като може да бъде и умножено с две, всеки цикъл, нали, или както казва Валенс, разделен на две или на три. Евентуално. Друг начин е с изгледаните времена. Това е метод, който дава Валенс. Всеки знак изгрява за определено време. Градуси и минути. Повече секунди. И аз тук долу съм дал, това е за Варна, но става и за цяла България. Радостите са съвсем малки. И съм показал, например, Овен и Риби изгряват за 16 градуса 55 минути. Право възкачване. Това е за... това е време. 16 градуса 55 минути. Като кажеш това, че е в ректа сценда или в право възкачване, всъщност това е време. Всеки градус е 4 минути. Така. И какъв е начинът, по който те прогнозират? Валес, какво казва? Много просто. Безумно просто. Например, хоростоп. Така, например, дали за тази Венера, кога ще бъде задействана? Яко. Активирана, взревена. Така, значи гледаме тук изгледаното време на Скорпион. Колко е то? 39 градуса и 5 минути. Честито. На 39 години и 1 месец. Твоята Венера ще озари цялата Вселена. След още 39 години пак. Както Валенс какво прави? Валенс, освен че взима тия неща, той също ги разделя на две и на три. Добре, значи на 39 години и 1 месец. Колко време? Ако имате бомба, като избухне, за колко време? Значи, какво ще направим ние? Така, вижте, тук пише години 31,5. Значи аз тук явно съм включил някакъв ключ, сега да видим кой ключ. А в тези са готими, шоу, ки, Соломей. Ако сложам най-вод, според ключа, ден, година. Важно е да се следите как се развива тук този хороскоп и пак гледате кое е, нали, Кирил съм, как се сменят силата на планетите и дали има повторение. Дали има някакво повторение на неща от рождението. Тоест сега твоята Венера е в Медиан Цели, в рождението ти хороскоп. Когато пак отиде там, тогава вече това ще бъде доста силна позиция на Венера. Може да се пуснете с стъпка, аз тук сега пусна с 12 минути стъпка, и сега ще го спър, когато се качи до Медиан Цели. А да, ето. Значи, какво е ми около рождението ден? Заявяваш кой куда там. По ден, по ден година тя ще дойде пак горе на Медиан Цели. С луната към асцендента и защо. Значи това са най-важните са, когато удят асцендента и Медиан Цели планетите, при това положение. И когато се поставят неща от радикалния си хороскоп в този прогресивен.
Метър е много прост. Просто виждаш на Гогановския си рожден ден, около рожденият си ден, гледаш какви, какви фази са ставали по небето. Дали са появявали или са изчезвали планети. Трябва да имате преди същите и при директните, че те имат орбис. Едно, те сочат големи събития, големи събития и когато видите, ако вие много точно сте реквизитирали елементно нареждане, тогава може да се надявате да хванете някакво голямо събитие, поне така с плюс-минус месец до 3, плюс-минус 3 месеца, ако хванете голямо събитие. Това са приточно рождено време. Да, имате предвид, че 4 минути е една година. Така че ако сбъркаме с 4 минути в времето на раждане, с една година ще се преместят твоите.